са вашите научни интереси? Преподавам в специалност публични информационни системи и библиотечно-информационни науки, като научните ми интереси могат да бъдат описани. Интересувам се от технологиите и тяхното приложение навсякъде. А кои дисциплини преподавате? Като започнем от първи курс, преподавам в така наречената дисциплина информационни системи, минавам през електронен бизнес, водя научни практики, а вече за по-горните курсове и магистърските програми се занимавам с виртуализация на обекти и блокчейн технологии, изкуствен интелект и квантови изчисления. Какво най-много ви харесва в работата с студенти? Много ми е интересно тяхната наивност, която ми дава възможност да мисля отвъд рамките на общо приетото, отвъд теориите. Просто те ме провокират да бъда малко по-различен и по-радикален в мислите си. А какъв е вашият стил на преподаване? Строг, но справедлив. Какво ви мотивира да бъдете преподавател? Да съм преподавател. Идеята около това да бъда преподавател беше, защото искам да оставя наистина ли? Да, Мохамед. Добре. Добре. Да, Но да, за преподавателя. Да. какъв е вашият стил на преподаване? Строг, но справедлив. Какво ви мотивира да бъдете преподавател? Искам да оставя нещо след себе си и дирете, която надявам се, че оставам в моите студенти, да е продължение, един вид наследство на това, което ме е занимавало и което съм се интересувал. Какви са вашите хобита интереси извън университета? Аерофотографията мога да кажа, че ми е хоби. Тоест лета с дронове и заснемаме различни обекти. И макар и да е част от преподавателския елемент, при мен обичам да сканирам. Обичам да сканирам триизмерни обекти и това мога да кажа, че вече ми е като допълнителен интерес. Макар и вътре, и извън университета. Каква е ролята, която бихте се определили в работата в един екип или проект? Аз съм човекът с идеите. Как се казвате и позицията, която заемате? Петър Миладинов, главен асистент в катедра библиотекознание, научна информация и културна политика.